A metri? Е, бате, много лъва кола, бе! Еми, разбира се, и ти го си ютубър, ти ще имаш такава кола. Значи, аз да отварям някакъв акаунт, ле, какво се отваря в този ютуб, бе? Еми, правиш регистрация, правиш 4000 часа гледане, 1000 абоната и... Е, че тя... Тромба има, бе! Всичко има, ужас! Кормило има, навигация има, фара, бе, има, всичко има. А, чок, чок. Даже и гуми има. Гли, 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 виж какво става тука. Бате, пар тройка не работи ли? Не, за тия пари толкова. Чай каква марката? За тия пари толкова.